Как ме гледа. Хора, и това е змия. Здравейте, забравих да ви кажа, днес съм в София и се разхождам в зоологически парк и сега гледам нещо интересно да ви покажа. Така. Чакайте да ви намеря нещо тук да ви покажа. Така. Сега. Тук трябва да има крокодил. Къде го бе? Хора, чакайте. Ето тук. Шпиониро бомбандиро. Бомбандиро крокодило. Стои и чака. Хора, това е първа част, защото във втората ще се състои, че ще хода в Sunday Habit. Сега така. Чакайте, че забравих на къде отивам. Така. Сега. Елате насам. Сега тук. Ето още една змия. Хора, гледаме, сякаш иска да ме изпапа. Мърда, жив е.